Намираме се в село Чернозем. Имаме контрола на мъжкия отбор към футболна академия Пловдив. В момента се провежда загрявка преди мача. Времето е отлично. Вите, вратаря, вите! Битко, вратаря!
Ne olmalısın?
Акробат! Аз като баща сметаш да му не разбирах. Ти не беше сериозно според мен. Моля! За втори път не стане. За втори път салачката. За йоската. Табако! Петца на второто, четвърто, петца, бе! Това е четвъртото, е петца, това е четвъртото. Вим бе ди ситуации са от танги, да ти веднага бързо да се раздава. Да тръгнеш, да си дръжи, да пшарваш.
чекове, моли чайте. Пани човек, не може да мате. Игра! Расимире! Имай горе! Айде, бе, Веско! Айде, Абди! Айде, Абди! Излезай, стигли! Абди! Давай, него ми! Е, тук са двама! Отзад! Отзад, синка! Отзад, Петю! Братан! Дай на синката, на синката! Мъркай, взимай! Сам, иде! Сам! Паре го, Пец! Браво! Тръгвай стоп! Тръгвай стоп! Тръгвай стоп! Пеца, вие го пива! Няма нищо, ай, Пеца! Няма нищо! Няма нищо, ай, Пеца! Ай, стрелай! Абди! Абди! Хайде, Пеца! Браво, Пеца! Това е нека да се отигаме! Чисто! Чисто! Браво, Кико! Стига, бе, Кико! За кво е? За кво е? Стига, бе, Кико! Паши! Аре, пази малко, Кико! Ай, пази малко, ей! Кико, за какво ти е тоя фал, бе? Кико! За какво ти е тоя фал, бе? На какво ти имаш, бе? Не, бе, футбол! Изобщо пази, отстъпай до докато може да бъде. Докато се горява, той потъча, той ще влезе по крило. Пак ще се превали. Обаче не му се иска да гледа, не гледа навътре. Това става лошо, Кико! Иго! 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 Иго!
Ди! Пас! Взимай! Добре, ако то бърз план. Пъче ти го! Йо, тръгвай! Ей, подай, ади!